А сега, внимание за следващия исторически сблъсък. Той ще бъде под номер 6 в програмата. Категорията е петел до 53 и 500 грама и ще се проведе в рамките на 10 рунда по 2 минути. А победителят ще си тръгне с шампионския пояс на България при живите. Нещо, което не е организирано до сега в професионалния бокс у нас. Моля, на ринга да се качи госпожица Евгения Петрова, главен секретар на Български професионален боксов съюз, която ще има удоволствието да окичи пояса на победителката след мача. Аплодисмент! И сега вече е време да повикам и боксерката, която днес ще вземе мястото си в синия дъл. Моля вашите бурни аплодисменти за Иванка Иванова, главицата!
Уважаеми зрители, сега моля да станете прави, за да чуем химна на Република България. Шампионския пояс в България. В синия го виждате представителката на град Гълбово с лично тегло 52 кг и висока 157 см. До момента в рамките на България има изиграни 3 срещи, от които една победа, един равен и една загуба. Само преди няколко месеца Иванка записа престижа на международна победа в Лондон срещу Роксана Бегун. Нейният треньор в ъгъл е Захари Мутафчиев. Моля вашите аплодисменти! А сега да ви представя боксерката, която е взела своето място в червения ъгъл. Тя е родена в град София, но живее и тренира в Женева, Швейцария. Тя показва на кантара 53 кг и 500 грама и освен това притежава ръстово предимство в този матч с нейните 172 см височина. До момента има изиграни общо 9 професионални срещи, от които 9 победи, нито една загуба и 5 нокаута. Всички нейни двубои до сега са се играли в Швейцария, а днес това е нейният дебют на българска земя. Треньора в ъгъла е Самир Хотич, който ще има подкрепата и на известния специалист Борислав Бояджиев. Моля, приветствайте боксьорката в червения ъгъл! Рефер на тази среща ще бъде Венцислав Николов. Супервайзър на срещата Евгения Петрова. Уважаеми приятели на бокса, от мое име и от името на Българския професионален боксов съюз искам да изкажа благодарност за двама души, без които това прекрасно боксово шоу нямаше да се състои. Анастас Начев и Васко Василев, моля вашите аплодисменти! Така, уважаеми зрители на B1B Action TV, предстои кулминацията на тази верига боксов сблъсък 2 в Дворец на културата и спорта Васил Левски във Велико Търново. Битката за шампионска титла за първи път у нас в категория петел 53,5 кг. Шампионският пояс очаква по-добрата от двете съседателки, които вече са на ринга. Добре ще ги различават, макар че и двете са изцяло в черно. Доста по-висока
в дясно в момента на вашите екрани е Памела Триан, българка, която чухте живее и тренира в Женева, Швейцария. 9 победи, нито една загуба в нейната кариера до момента. С треньор Самир Хотич. Срещу нея Иванка Иванова, лъвицата от гълъбъл, 157 см, с 15 по-малко от своята съперничка. Очевадно, бих казал, ръстово превъзходство за Памела Траян. Нейният треньор е Захари Мотавчиев. 10 рунда по 2 минути, изключително тежко изпитание и задветелно, така е, когато се биеш за шампионски пояс. Рефер на ринга е Венци Николов. С доста по-негативна визитка до момента е Памела Иванова. Повече загуби, отколкото победи, но с оглед на 32 години, които е навършила, мисля, че е доста по-опитна от своята съперничка, така че може да компенсира липсата на височина. Добре започва тя, доста по-активно. Нормално е в залата да има повече нейни поддръжници. Шеста среща от Боксус Блъсък 2, което наблюдавате в ефира на B1B Action TV. След това предстои още една много интересна среща, но да съсредоточим нашето внимание, тъй като вече първия рунд между Памела Триан и Иванка Иванова вече е към края си. Добра размяна в самия край. Домашните екрани, Иванка Иванова, лъвицата. Споменах вече, че от гълво, така че, колкото разбрах, автобуси с нейни фенове, не само от гълво и от Стара Загора, я подкрепят тук в залата в старопрестолната ни столица. Със сигурност, според специалистите, така като фаворитка в срещата влиза Памела Триан. Различен стил на боксиране имат и двете. Сега ще се убедим в следващите рундове. Но наистина стимулът е голям. По последните данни, на 21-о място в световната ранглиста бе Памела Триан за изминалата година и на четвърто в европейската ранглиста в тази категория. В една от версиите, разбира се, не може да се говори тотално за такива позиции, но и двата факта говорят, че съвсем не е случайна състезателка. Виждате и движението ѝ. Но това не пречи пък на Иванка Иванова да е по-активна в началото на втория рунд. Разбира се, трябва да внимава. Опитва се да държи на дистанция Памела своята съперничка. Успява за сега лавицата да вкара няколко удара, като скъсява дистанцията. Една хубава размяна сега между двете. Така събуди се и публиката след така няколко по-спокойни матча в по-бавно темпо. Сега двете без проучване се захапват много здраво още в началото на тази тежка битка. 10 рунда по 2 минути. Видяхте и красивия шампионски пояс, който ще получи победителката. Огромна разлика. 172 срещу 157 см. Рядко се случва такова превъзходство да има един от двамата боксери, в случая Памела Триан. В момента обаче Иванка Иванова да наистина се умява по някакъв начин да преодолее тази разлика. По-напориста изглежда. Ето сега отново успя да кара попадение. Хубав апъркът и на Памела Траян в момента, макар и не е много силен. Основното и оръжие със сигурност ще бъдат тези леви прави. Сега на балтия на Иванова. Не попадна в целта. Аплодисменти за двете боксерки. И сега е момента за указания. Виждате Здравко Мотавчиев, лагера на Иванка Иванова. Много емоционален. Нагледно обяснява какво трябва да направи неговата състезателка. И без да го чуваме, на всички ви става ясно какво иска от нея.
доста по-обран е наставникът на Памела Траян, Самир Хотич. Мисля, че равностойно начало на тази среща. Те първо ще очакваме интересните моменти. В кулминацията на боксов сблъсък. Две, начало на третия рунд между Памела Траян и Иванка Иванова. Стриктен е реферът Венце Николов. Ето сега вече се слага истинското начало. Съвсем различна и структура имат на телосложението. Танцува по ринга Памела Траян, докато виждате Иванка Иванова е дебне в, така, в типичен контратакуващ стил. Ето, опитва се да си държи средната дистанция Памела с тези леви прави и постоянно да натиска Иванова към въжетата, която обаче също намира начини да се доближи до опасно разстояние, да може да нанася своите удари. Да видим, много е важно в такъв двубой, 10 рунда по 2 минути, кой как ще разпредели силите си да издържи до края, ако, разбира се, тактиката не е да приключат преждевременно двубоя. С оглед на това, което виждаме до момента, едва ли може да се стигне до нокаут или преживременно всичко, когато са жени на ринга, нищо не се знае, и не само на ринга, във всички видове спортове. Изходът е непредвидим. Тук отново хубав опит за паркът на Памела Траян. Размина се, но опасно профуча покрай брадата на Иванова, която наистина прекалява малко с влизането с главата напред. На няколко получи забележки от рефера на ринга. Последни секунди на този трети рунд, който отново може да го окачествим като равностоен. Сега успя буквално с гонга лавицата да нанесе хубав удар. Може би не очакваше Памела Траян в този случай. Много превъзбуден ми се вижда Захари Мутафчиев. Една трета от двубоя вече мина. Да видим сега в същинската му част какво ще ни предложат двете. Как бих казал, затишие пред буря. Много е важна тактиката, която са избрали техните треньори. Със сигурност са разузнали много добре своите противници. Начало на четвърти рунд. Добре се движат и двете. Виждате, при всяко посягане на Иванова веднага е засрещната и контрирана от Памела Траян. Това е превъзходството на по-дългите крайници. Интересни уклони в ляво и в дясно. Сега успя да приспи, бих казал, своята съперничка. Удар обаче не много чист на Памела Траян. Завъртя се и леко Иванка Иванова. Е опасно да не се стигне до някоя травма и контузия на един от двамата състезатели на ринга. Успя отново на няколко пъти Иванова да пласира, макар и не много силни удари, обаче точни. В главата на своята съперничка отново успя да я изненада. Сега добре е пресрещна тук с това дясно круше. Не показва да е разколебана Памела Траян, но може би тя вече добива представа, че няма да бъде никак лесно
по пъти към 10-та евентуално поредна победа. Докато въпреки негативната си статистика до момента, Иванка Иванова така много амбицирана изглежда. Мобилизирана. Към края сме този четвърти рунд, който макар и с леко предимство можем да го пишем на сметката на лъвицата. А, виждате сега какво движение и по-скоро какъв контрол на Памела Траян. Буквално с гонга насочи ръкавицата си към лицето на Иванка Иванова и когато чу гонга спря ръката си, наистина голям самоконтрол на Памела Траян. На път сме вече и да преполовим тази битка за шампионския пояс в категория до 53,5 кг, по-известна като петел. При дамите надявам се вече видяхте и разликата в силовете, все пак с друг треньор в Швейцария, по-точно в Женева тренира Памела Траян. Там их се боксира. Тук е важно, както чухте вече, да отбележим и да повторим пак, че това е дебют на български ринг за Памела Траян, която до момента всичките битки са на швейцарска територия. Начало на пети рунд. Доста по-приятна за окото е играта на Памела Траян, но пък вижда, че Иванка Иванова успява да промуши своите удари през гарда на своята противничка. Не се впечатлява много от танца на своята опонентка и поне аз очаквах повече от Памела Траян. Имам предвид в фаза атака, тъй като в защита сравнително добре се справя, но рядко опитва серии и така да затрудни отново. Иванова е по-активната тук. Сега при излизането от клинча и двете според мен нарушиха правилата. Забележката бе към Иванова. Сега и двете се размениха по един удар, но отново с предимство излезе лъвицата. Нейните правила определено са доста по-слабички. И обикновено попадат в ръкавиците на едната противничка, но има и случаи, когато пробиват защитата, сега отново успя да изненада. Края на този пети рунд. Поздрав накрая, да, наистина е важно, тъй като имаше няколко спорни момента. Ми преполовена е вече тази битка за шампионската титла при дамите. Да видим в втората и част вече и физическите сили тук ще се окажат важни и то много. Виждам, че първите няколко рунда на почивките лъвицата не сядаше, сега вече седна да си вземе глътка въздух. Много емоционален е нейният треньор Захари Мотъвчиев. Надявам се да го слуша внимателно и да успея да изпълни като указания в действие какво точно иска от нея. Макар че и тя вече го е усетила. Начало на шести рунд. Очаквам по-голяма агресия от Памела Траян. Не само в този, а в следващите рундове. Повтарям още веднъж. 10 рунда по 2 минути. Половината от тях вече минаха. И нито една от двете боксерки няма някакво явно предимство. Така че развръзката предстои.
като че ли добил увереност с навлизането в матча Иванка Иванова и по-освободено вече играе. Явно разбра, че дявола не е толкова черен и Памела Траян и предоставя някои шансове. Не знам в предишните срещи как е стигала до успеха. Доколкото разбрах от тези 9 победи, 5 са постигнати с нокаут, така че не е изключено да търси отново, може би, същата формула, макар че до момента поне не показва. Сега отново забележка на рефера Венци Николов към Иванка Иванова, но пък и Памела Траян завъртя главата си и ударът падна в тила й. Не са за препоръчване такива действия. Тук много добро, много добро засичане. Ляв, прав и дясно крушена Иванка Иванова. Точно в главата. Ето сега още една добра атака. Нямаше отговор тук Памела Траян. Още веднъж бе пресрещната от лавицата. Тук се поразиграха малко. По-интересен шести рунд. Още една добра размяна. Аплодисменти за двете боксерки. Предстои седми рунд. Все по-интересно очаквам да става на ринга. До момента поне колкото и да противовес на прогнозата на специалистите, Иванка Иванова лавицата е тази, която има повече агресия, нанася повече удари, някои от тях и точни, докато така много по-предпазлива и обрана е тактиката на Памела Траян. Има време да видим и най-доброто от нея. Начало на седми рунд. Чакват и двете удобен момент за така по-силна атака. Вижте, само с една крачка успява Памела Траян да направи с тези хубави изкиважи да избегне ударите на Иванка Иванова. А знаете колко физически сили изразходват боксерите, когато ударите им увисват. Но не променят стила си на игра. Продължава да поддържа тази средна дистанция Памела Траян. Ето сега хубав ляв прав от нейна страна. Попадна в главата на лавицата. Още веднъж добро попадение тук. Доволен е, виждам, Самир Хотич. Видам, че ще се активизира тренираща в Швейцария Памела Траян. Контрира сега добре тук Иванка Иванова. Но продължават с тези единични удари. Сега добра атака на лавицата тук. Нормално е вече да започнат да прибегнат и до клинчовете последните три рунда. Тук подхлъзване, обяснява рефера Венци Николов, че не е следствие на удар за Иванка Иванова. Края на този рунд. Доволни са в щаба. Видяхте, поздравиха се и Захари Мотавчиев и неговата възпитаничка. Така след 7 рунда все още никой от двете боксерки не е наклонила везните в своя полза. Предстоят поне според мен решителните три такива срещи винаги
когато умората започва да се казва думата, вече един дори по-случайен удар, тежък, насочен право в целта, може да се окаже решаващ за крайният изход. Така, хубаво е да бъде почистен настилката на ринга, да може да няма неприятни изненади от двете боксерки. Всичко е готово за начало на 8-ми рунд. Тук прозвуча и гонга. Да видим какво ще ни предложат сега двете. Смело играе Иванка Иванова, рискува на моменти малко повече, отколкото трябва. Но пък, както беше казал легендарният номер 8, който рискува, той печели. Продължава да кълве с тези леви прави. Сега успя да го дублира и с дясно круше Иванка Иванова. Държи центъра на рига. Вижда се, че опитва се да води мача Памела Траян, но няма точни попадения и е пасивна в атака. Сега много добро дясно круше от нейна страна. Опровергаме на секундата. Хвана в крачка Иванова, която се готвеше да атакува, но много добре бе застрещната тук. Рядко обаче, рядко са тези хубави изпълнения на Памела Траян. Позиционно продължава да бъде борбата. Разминаха се и двете сега с своите атаки. Внимават наистина в защита, не се пускат в такива неспирни атаки. Вече приключва и този 8-ми рунд. Остават само два. И тук мисля, че нямаше кой знае какви изненади. Сега виждаме закачка. Самир Хотич иска обяснение от треньора Захари Мутафчиев. Нещо така рядко срещано. Тръгна към ъгъла на другата съседателка. Освирквания от публиката в Велико Търново, в залата тук. Аз поне не съм срещал треньора на единия съседател да тръгна да саморазправа срещу другия. Добре, че Захари Мутафчиев не отговори на провокациите. Не знам от какво бе провокирана тази постъпка на Самир Хотич. Може и да е казал нещо Мутафчиев. Вижди го колко емоционален е. Така че със сигурност ще му прехвъркват искри в треньорските щабове. Няма начин да не се пренесе и на ринга. Интересна ситуация. Начало на предпоследния 9-ти рунд. Вече всичко навлиза в финална фаза и тук наистина всеки един удар попаднал в целта. Може да се окаже решаващ. Сега добре контрира тук лавицата. Определено можем да кажем, че за тези 8 рунда Памела Траян не използва на 100% своето ръстово предимство. Въпреки, че се опитва да държи тази средна дистанция на няколко пъти, но и то доста бих казал, Иванова успя да пробие гарда ѝ. От своя страна пък Памела Траян доста по-пасивна в нападателен план. Сега продължава с тези добри прави на предната си ръка, но не мисля, че те са толкова важни и могат да натрупат някаква разлика. Отново намеса и забележка неофициална на рефера Венци Гаврилов. Продължават да пружинират и двете, завидно 9-ти рунд. Явно добре са подготвени физически за тази среща.
Отново добро попадение. Наистина дебне лъвиците своите съперенички и при всеки един удобен момент веднага тръгва напред. Памела Траян сега реши да разнообрази малко с удар в торса на своята противничка. Опитва се, може би, Памела Траян да я притисне до въжетата и там да направи някаква силна атака. Тук отново предупреждение за Иванка Иванова. Края на този девети рунд. Остана само един. Надявам се да не продължи тук закачката в кавички между двамата треньори. Така че ето, виждате нещо рядко срещано девойката с номер 10. Десети рунд. Последен в тази битка за шампионския пояс. В категория петел 53,5 кг в синия ъгъл. Иванка Иванова, лъвицата от Гълбол. Срещу нея Памела Траян, българка, живееща в Швейцария. С 100% актив до момента. 9 победи без нито една загуба. Дали пък това няма да бъде първата? Не е много убедителна Памела Траян, но остават и 3 минути да промени статуквото. 10-ти, последен рунд. А пак да видим сега дали Иванова, подкрепена от многобройните си фенове, няма да играе на крилете на вдъхновението. Начало на последния 10-ти рунд. Тръгва напред Иванова. И тук мисля, че ще се реши всичко. Боксерът показал голяма активност и желание за победа. Явно ще впечатли съдиите. Памела Траян сега опита нещо интересно, не се получи. Явно тактиката на Траян е по-такава. Контратакуваща и чакваща. Интересно как е победила с 5 нокаута в тези 9 срещи. Явно спрямо противничката се подготвя. Пък и да, максимата играеш толкова, колкото ти позволява съперника. Но Иванка Иванова, така, въпреки негативната си статистика, показа голямо желание за успех, за победа. В нито един от рундовете не спря да търси атакуващо. Ето сега успя още един път да пробия защитата на своята опонентка. Тук е много хубава серия на Памела Траян. Нещо рядко срещано. Малко закъсняло, като че ли според мен. Още веднъж силни секунди на Памела Траян. Дали пък не е закъснял този финален штурм? Усеща тя, че идва финалния гонг. Умората вече наистина натежава. Последни секунди на тази среща. Поне според мен по-силно е завършена тя от Памела Траян. Може би чакаше наистина този последен рунд. Поздрав между двете. Наистина раздадоха се максимално. Да видим как ще приемат сега. Тук виждам и целувка от страна на Самир Хотич. Така, доколкото разбрах, с голяма изненада той е приготвил в личен план на своята възпитаничка. Явно са заедно и не само в залата. Сега обаче да видим какво ще решат съдиите след тези 10 рунда по 2 минути. Дали Иванка Иванова, лъвицата, ще спре победната серия на Памела Траян или родина, живеещата в Швейцария, по-точно в Женева, боксьорка. Докато чакаме решението на съдиите, още веднъж големи аплодисменти за двете. Ще продължи своя успешен, бих казал, поход. Аплодисменти за двете боксьорки. Готови ли сте да чуете победителката? Не би чувал! Определено, повече са феновете на Иванка Иванова. Дами и господа, победител, тази вечер е
Бореца от синия ъгъл. Дори не вярваше Иванка Иванова. Голяма радост с треньора и Захари Мотавчиев. Доста пък невярващо гледа Памела Траян. Не са съгласни с решението в лагера. Поздрав между двете. Сега предстои най-сладкия момент, връчването на шампионския пояс на Иванка Иванова, лавицата, която спечели титлата в категория до 53,5 кг, категория петел. Ще помогна господин Димитър Върбанов да дойде и ще помогна тази път, където претендентки да остават на ринга. Слизам там, бе! Лицата, поздравления, лицата, много бълни аплодисменти! Много мощно посетва на сетита, ето от това сатана. Емоции, викове, дори ескалира напрежението на моменти. Радваш ли се, че постигна тази победа, която обаче никак не беше лесна за теб? Бяхме, че се бори мъжки, но Памела наистина беше много силен противник. Зелен, това е най-вероятно за мен, най-силният противник. Даже световни шампионки съм играла. Много повече за ордените. Много повече. Наистина адмирация за Иванка Иванова, призна силата на своята опонентка. Много да чуем и нея сега. Мъжки бой тази вечер. Ти обаче беше победена, боли се до край. Какво ще кажеш? Ами, аз не се чувствам победена, в никакъв случай не съм се предала, не съм нищо отмам. Само в тази среща? Само в... Дори в тази среща не съм съгласна точно с резултата, който съм ни дали. Казвам, че абсолютно всеки рунд съм доминирала. Чухте освиркване, тъй като Памела Траян заяви, че не заслужава тази загуба. Малко пресилено, че е доминирала в тези рундове, но... Не е правилно съдийското решение. Уважавам съдийското решение. Сама за себе си смятам, че аз победих. И радвам се, че на публиката така че ми харесало нашия матч и се надявам да има все повече и повече женски бокс. Така или иначе, това, което се искаха да стане ново истинско зрелище, един пробой, получи се и всъщност тази вечер победители са абсолютно всички, които са тук в залата. Аплодисменти за Памела и за Иван Славата, които се бориха мъжки тази вечер.